Добре хора, сега ще ви познавам мислите. Намислете си едно число от 1 до 10. След това го умножете по 2. Към новото число добавете 8. Така. И от полученото разделете на 2. Накрая от това, което сте получили, извадете първоначалното число, което си помислихте. И така. Получила ви се една цифра в главата. Искам да намерите тази цифра на ето този лист, на коя буква отговаря. След като я намерите, запомнете много добре буквата си и си намислете една държава с тази буква. След това, с последната буква от името на държавата, си намислете един плод. Обзалагам се, че плодът, който си мислите, е ябълка от Германия. Ако съм познал, натисни плюс.